Здравейте, момичета! Днес отново ще направим една тренировка изцяло за корем, като тя ще се състои от планк и неговите вариации. Не ще правим само единствено това. За тази цел, ако искате, може да си вземете някакви възглавнички или просто да си навиете постелката малко повече за под ръцете, ако имате китки, които ви болят. И същото важи за колената, може да сложите кърпа или нещо друго долу. Преди да започнем с тренировката, ще започнем с кратка загрявка. И първо ще започнем, както обикновено, изправяме се, вдишваме, отваряме гърдите напред, бутаме бърдичката и вдишваме, прибираме главата и завърваме гърба назад. Едно, аз съм духа на слънце. Две, поне на зали слънце, ако не друго. Три, 4, 5, 6, 7, последно вдишваме напред, 8 и връщаме гърба напред на самата позиция. Между другото, ако мен има скълти, така че на моменти не спирам да ги махам. Нищо де. Заставаме на 4 крака и ще направим котешки гръб. Слагаме ръцете и рамената в една линия. Вдишваме, вдигаме погледа и главата нагоре. И вдишваме, прибираме главата и поглеждаме към попа. Правим котешки гръб. Едно. Две. Три. 4. 5. 6. 7. Последно. Ако иска, само се върга. 8. Връщаме отново гърба в неутрална позиция. Вдишваме, вдигаме лявата ръка, поглеждаме нагоре и вдишваме, блъзваме под нас. Слягаме настрани и слагаме дясната отзад. И оставяме в дъното на постелката. Едно. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. И се навръщаме дясната ръка. Бавно се изправяме отново нагоре, изпълваме ръката и издишваме. И връщаме обратно. Вдишваме отново, вдигаме дясната ръка, поглеждаме отново, плъзгаме, лягаме настрани и издишваме и слагаме лявата отзад. Или я задържаме в целата. Аз ще затворя очи, че нищо не виждам. Едно. 2. 3. 4. 5, 6, 7, 8 и вдишваме отново, връщаме лявата ръка и слагаме се нагоре, вдишваме, връщаме обратно и сме готови да започнем. Оставаме си на 4 крака, сгъваме пръстите на краката този път, вдишваме и прибираме корема и таза навътре, сякаш ще опитваме да избутаме тялото нагоре от постелката и бавно вдигаме колената и вдишваме и връщаме отново надолу само за момент. Едно. 2. 3. 4. 5. Не забравяйте да дишате. Аз дишам през носа. 6. Съжалявам, обърках се. 7. Последно оставаме с колената във въздуха. 8. И задържаме. 1.
2, 3, 4, 5, 6, 7, задържаме колената, 8, вдишваме, изпутваме назад, заставаме за момент, че гледащи надолу и издишваме, изгъваме обратно, без да пускаме колената към постелката. 1, 2, 3, 4, 5, това ще гледащи надолу, сигурно не е много медийните, 6, но има и твърди, 7, и последно връщаме се с гънати колена, 8, вдишваме бавно, извъртаме тялото настрани, вдигаме лявата ръка, връщаме се в центъра и сменяме надясно. 1, падате по 4 пъти в посока. 2, скелет, 3, хубаво вече не е страх на секунди, 4, 5, 7, последно, 8, връщаме в центъра, не пускаме колената и правим леки пулсации. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, отпускаме за момент и сядаме за малко назад, тъй като да вдигаме дланите нагоре, за да се махне напрежението от кистите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, връщаме кистите и изправяме тялото обратно нагоре. Аз ще се върна малко напред, тъй че сега вече ще направим серията с оригиналния планк. Вдишваме, вдигаме отново колената и издишваме и изпъваме краката назад. Заставаме в планк, издишваме отново и бавно отново бутаме назад, в случай гледащи надолу, издишваме и вдишваме отново напред в планк. 1, 2, 3, погледа и главата са към ръцете, държим врата изправен. 4, също така отново корема и таза са прибрани навътре. 6, 7 и последно, знаете, оставаме в планк. 8, вдишваме, вдигаме левия крак изпънат и изгъваме бавно към нас. Издишваме и изпъваме обратно назад. Или, ако сте по-към начинаещите, изгъваме само коляното и връщаме направо надолу. 1, 2, 3, 4, обикновено това упражнение 5, когато го дам на моите клиентки, те въобще не го харесват. 6, разбирам ги. 7, 8, вдишваме, слагаме дясната ръка на лявото рамо и вдишваме, връщаме обратно и сменяме на другата страна. 1, като се стараем да движим глутеусите възможно най-малко, не да въртим тялото, например, така настрани. 1, глутеусите си остават към постелка. 2,
3. Поделката ми потъва. 4, защото поляната е неравна. Но нищо. 5. 6. 7. 8. Връщаме ръцете. Дишваме, бутаме за момент надолу, назад. И издишваме, връщаме се обратно напред. Това беше просто забуда на мозъка, че сме си починали. И вдигаме отново левия крак. Сгъваме към нас и изпъваме направо-назад. 1. 2. Дишваме назад и издишваме напред. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Дишваме отново. Дигаме десния крак и издишваме, сгъваме към нас. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Връщаме назад и отпускаме отново надолу за момент. Сядаме и вдигаме дланите нагоре. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Връщаме дланите. Изправяме се отново бавно. И заставаме настрани. Слънцето почти залезе. Слагаме колената едно върху друго. Дишваме. Уверете се, че задъхах се. Извинявам се. Уверете се, че рамото и лактите са в една линия, а не сте така или така. Уверяваме се. Слагаме лявата ръка на кръста или изпъваме нагоре. Дишваме, прибираме корема и таза, стягаме хубаво корема навътре и бавно вдигаме талията. Издишваме и връщаме бавно надолу. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Последно сдържаме горе. 8. Вдишваме, поглеждаме към ръката и издишваме, прибираме ръката към нас и я следим с поглед през цялото време. 1. 2. Това е чудесно упражнение и за рамото, между другото. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Връщаме ръката нагоре и завършваме с пулсации. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Отпускаме и се обръщаме на другата страна. В моят случай е наляво, но при вас винаги може да сте обратно. Обикновено хората винаги на тези упражнения се объркват посоките. Дишваме, прибираме корема и таза, уверяваме се, че рамото и лакътя са в една линия, изпъваме дясната ръка и бавно вдигаме нагоре и вдишваме. Трябва да отваряме коляното. 1. 2. 3. 4. 5. 6.
7, 8, задържаме, вдишваме, поглеждаме нагоре и вдишваме, прибираме ръката. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, задържаме и правим пулсации. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Отпускаме надолу. Вдишваме, гъваме краката, изпъваме ръцете и вдишваме. Се отупваме надясно. 1, 2, 3, 4. Вдишваме, връщаме ръцете нагоре и вдишваме наляво. 5, 6, 7, 8. Връщаме се в центъра. И се връщаме отново към постелката. Заставаме този път на позиция на лакти. Вдишваме, изпъваме краката назад. Заставаме в планк, прибираме корема и таза и вдишваме, бутаме дупето нагоре. Връщаме обратно напред в планк. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Последно оставаме в планк. 8. И задържаме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Изправяме се. Вдишваме, бутаме отново назад и заставаме в куче, гледащо надолу. И вдишваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Отпускаме надолу и сядаме отново назад в детска поза. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Изправяме се. Връщаме се нагоре. Да направим отново котешки зръб. Вдишваме, поглеждаме нагоре. И вдишваме, прибираме главата. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сядаме на постелката. Сгъваме краката напред. Дишваме, вдигаме ръце нагоре, хващаме пръстите и изпъваме хубаво ръцете и гърба. И вдишваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, отпускаме ръцете за момент. Вдишваме отново. Слагаме ръцете длан в длан. Задържаме. И вдишваме и пускаме дланите към гърдите. Благодаря ви, че тренирахме отново заедно. Надявам се тренировката да ви е харесала. Ако ви харесва моето съдържание, абонирайте се за канала ми, последвайте ме в другите ми социални мрежи и ви благодаря за подкрепата. Чао и до скоро!